Chestitros den den angheu. Chestitros den den. Ти нормален ли си, бе? Няма да паля свещички, знаеш ли защо? Що? Ще запали всичко? Не, защото ти е толкова малък, че ти е като свещичка, ще запаля него. Ей, това е теглене. Чакай, гледай. Да. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще разгледаме новото DLC, което включва около 17 май, ако не се лъжа, нови автомобила. DLC-то е специално за това, като ще има кармит евенти, нови състезания и други глупости, предполагам, не съм сигурен. Не знам дали няма да има и някоя друга мисия. Така че, ако искате да гледате тунинг предизвикателства на новите автомобили, които са Toyota Supra, Toyota Celica, Mazda RX, не съм сигурен кой модел, какво друго имаше? Мале, забравяй ги, много коли са, не съм сигурен. Ако искате да гледате тунинг предизвикателства, възможно най-скоро на тези автомобили, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да ме сидите всеки ден. Напомням ви, че може да използвате и промокодовете HexSummer и HexPCSummer за отстъпки в OZONBG. И днес сме наживо в 16.00, така че не изпускайте стрима. А и още нещо, тъй като Ангел има рожден ден, още една причина за да ударите лайк бутона. Вау! А, и бонусите не свършват до тук. В Instagram правим раздаване за вас на два ваучера за 150 лева в един сайт за дрехи. Така че отивайте и се записвайте. Линк към поста ще може да откриете долу в описанието. О, има нещо ново на картата! Ето го! LS Кармит. Отиваме. Първо да си пробвам късмета на колелото. Айде въртим. Дано ми е на късмет. Раз, два, три! Колата спечели! Оп, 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 оп. Не! Е, 10 000! Добре, добре, добре! Доволен съм! Майко! Гледай колко много ми вдигна! О, ето! Изписа, че са добавили нови превозни средства. Майко! О, в хора, трябва да се върна! Той има рожден ден, иначе нямаше да го взема. Да бе, аз това се чудих, викам за каквото му слушам. О, Василе. Тос пак как се нагласил? Да, мерси. Заключено ли е? Мхм. То е заключено за балъци. Аре, влизай. А, гледай, слязох без да искам от колата. Чай, че имаш балки 7000. Е, 7000 са, пари са си. Къде си да те взема? Етка долу. Пари са си, вика. За 7 бона ли си, бе? Е! Имаш милиони, брат. Виса, те милионите така се правят. Малко по малко. А, то гараж го знам, бе. Аре, бе. Влизай. Опа, отваряме си го сами. Майко. Леле, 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 гледай красотичките, гледай красотичките. Има рекс едни си байде. Silver medal with your name on it. Weren't that the race you won like third in? Girl, if I known you was watching, I'd have smoked all of food. Тази ли организаторката? Я... Ще ме блъснат. Hey, what's up? You hear the noise and come to take a look? Какъв то китайц, бе? Не знам, а това ми прилича на бързи ялости в началото, човек, как ги правиха филмите. Е, къв е то с тоя Хермес, бе, ужас. Да, кола от преди 10 века, аз имам същата, не бой се. Абе, само на мен ми се струва, че на този му е много голяма главата. Много ден кръгла. Don't worry about him, he's kind of obnoxious. Hey, that's what this place is all about. Be who you wanna be. Уууу, точно така. Domestic Japanese. Ооо. JDM колички. We got the fastest cars, bikes, trucks, burnouts, donuts, straight lines, all of it. Мале.
Ако са ги направили нещата толкова добре, колкото това е хайпнат, ще бъде супер. Това ми дава вайб на бързи яростни Токио Дрифт. Ми същото казах. If you want to get involved with any of the facilities, you got to sign up with my girl. This is my spot. Come find me here. Ooh. Ooh, Audito! Audito! Перестройката, брат, новата. Baby doll, you leaving already? We got some work to do. Can't be. Та, армурът ли така ще? Не, май, не знам. This is how. Мале, на тази лицето си го направи като маймуна. You look familiar. I know you from somewhere. Не си го издокарали. Как ти посот? Don't even worry about it. А той отзад, как ще го коментира? Той отзад е, бата, който седи. Гледай го. Той се вози човека. Той се вози човека. Аз очаквах да бъде по-късък като сцената, между другото. Най-накрая да направят едно хубаво ауди, човек. Че Тео Гейтера не ми харесваше. Той и това е Тео Гейтера, ама по-различен. Интересно ме дали ще добавят състезания с NPC-та. Защото ще бъде добре. Те направо ще откраднат всичко от Need for Speed и... Направо другата игра ще умре. Айде! Гери, какво става, човек? Къде си? О, здравей, ангеле, мога да те пребия. Ела да разгираме колите, ела насам. Мале, гледай тука долу, какво е? Човек, виж го, това е като картинг писта вътрешно за дрифтове. Ооо, виж дрифтват! А, не, човек, искам долу. Ама тук е нисанчетата, брат. Искам долу. Де беше това нисанче? Гери, това тука. Това GTR, че ли е? Да. Това е Панамерата, май. Това Панамера, бе. Еми, виж Порше има. Къде? А, да. Това е Порше, бе. Да. Това е Карера. Няма това. Сета. Да видим другите места. Тук е мъсъл, тая знам. Тази май е нова. Леле. А, гледай тук какво има, бе. О, някаква будка! Тука може да правиш тато си? Сериозно? Тук има сервис. Тук някой напълва тежко. Я? А, Канджо. Василия Ерек седмицата. Къде е? Къде е седмица? Ерек седмица. Чакай. Ето тук. Ела. Налево. О, магазин за дрехи даже са направили. Човек! Това е най-якото дилси, което са правили. Къде е? Ето я. Ябе. Маздичката. RX 7. Майко. Това ще го купам, това ще ми е първо, майко, че ще купя тук. А това какво е? Добре. Това е какво е на хоро. Право е. Топ. Я ръхвам до информацията. А тук е някаква изгнила кола. Стой. Жалко, че тук не мога да се скача. А това е подарък? Кво? Можем да си вземем мембършип. Пърчеш. Отиваме за мембършип! Там, да. Отиваме за мембършип, бързо! Имаш пари, Василе. Имаш пари. Имам пари! Да, Назан. Няма. Разкарай се. Разкарай се, искам аз да говоря. Дай. Мими. Аз се просто купвам, брат. 50 хиляди. Айде! Ей, Кор, кой е това? Така. Reputation level. А тук знаеш, че май трябва да влезем с колите. Не знам. Give you access to OS car me. Membership status. Човек! О, не! Чакай сега, бе! Оф, ние сега трябва да дигаме някакви левели, брат. Да. Това е някакъв подарък. Ама, не знам. Е, там горе пак има нещо. Е, виж бе, вече му ползваме колите! Май, а не! Със Z можем да видим статусите на колите. Top speed, acceleration, traction. Върно, бе! О, оле, мале, това е много. Я, гледай! Мале, я име на Маздата, я да име на Маздата. Това ми хареса. Ела. Това много ми хареса, че изкарат статистиките на колите, брат. Маздата има доста acceleration, но Top Speed не. Абе, добре е Top Speed, често казано. А я чай. Тука май може да участваме, стой. Е, потърна. Да, тук има някакви работи. Разкари, сега искам да говоря с тоя.
Абе, братеш. Street Racers. Къде бе, разкари се, бе? Ето го. Не знам. Аршер, Street Racers. Цъкаме ли? Джойнах. Абе, май ще ни пусне соло. Не ми е сигурно. И ще ни търси някаква игра, ле? Стой, ако ни пусне соло, ще те поканя. Май ще бъде като сесия. О, да, да, да. Трябва да поканиш. Стой, левто е там. Лев към. Мале. А той е фул при мене! Ти си фул ли, бе? Еми, съжалявам. При мен не беше байда, бе, май. Ще играя с рандоми, какво да се прави. Тест трак. Ей, ала просто лев ни бачи. А, ето, ето, хайде, чакай. Можеш да влезеш, бързо хом бутона. Чакай. Кани бързо. Бързо, бързам. Ако не... Поканихте. Бързо. Влезах. Браво. А той ме е пусна, какво стана, бе? You can be kicked. Мабате, той ме кикна. Айде, аз ти срещу тоя. Някаква кокошка. Новите коли тука ли са? Тео Гейт Рес, айде да го вземем него. И двамата ли? Аз ще взема Рес Мист. Тя май е с по-добро от кола. Как е на нея? Леле! Тая кола колко е напомпана! ZR 350 ли? Брат, това е препомпано! Ускорението му е брутално. Ама не видях другите характеристики. Мале... Аз и ти сме с такава, той с каква е? О, виж отстрани как е! А, човек, това е... Това е готино вече, да. Не. И гледай, началото е без броене. А, чай с броене. Изкарах си я къла. Това малко май не са го запипам. Ангел, ай само да не се тряскаме. Закачих ли те? Да. Ей, с скъсяването е по-бързо! Тоя пич, брат. Тоя пич направо ме... съсипа, брат. Така. Не знаеш, че не е там чекпоинт. Баси. Тая кола много върви, човек. Кефи ме. И отстрани толкова много неща са наслагали. И това ще гадните такива, брат, аз не знам, че съм там път ще градиш. Виса. Къде си искам, ще си хващам. Добре. Първо обиколка. Обиколка са? Три. Ангел май остана в историята ми се струва. Мина, то топиш ми завъртя още в началото, брат, ако искаш. Блъска ли се? Блъска, бе, да. Да, бе, то пиш в началото много се блъскаше и даже в момента се блъска, брат. Аз даже не ви виждам вас. Та обиколко ще я взема дори още по-добре. Надявам се. Колата обаче е доста лекичка. Завива рязко. Което е добре за завиването. Мале. Тук не трябваше така да го правя. Малко се осуждих живота, ама нищо. Може да няма вземам по-бърза тая. Защото се обърках. Трябваше да ги тунингуваме според мен никога. Не! Тунинга ще остане втората част. Нали хора? Трябва да пръснете лайк бутончето, ей! 1.19 е най-добра обиколка. Айде сега да я подобрим още повече. Да. Ако не бях объркал пътя, ще да е хубаво. Това се беседа и бъде. Нищо.
Опа, леко, чупих задницата. Идвам много вайп от толки други път. Защото нали в началото... Да. Ако сега позволят и на хората, които правят къстъм състезания, да добавят такива неща... Е, не завъртях се. Те ми ударих се в един стил без дискъм лекичко. Няма да е най-добрата обиколка, но... Важното е, че... В новите серии ще започнем с победа. Ето като играеш също някакви рано да ето блъската, но ладно. Млъкни, защото се проклех. Видяхте на мапа някакво. И не. Е, и аз направих също като тебе. Лата е много лека и... Оф, мале, накрая се изложих. На последната обиколка се изложих, човек. Вместо най-добре да я взема, най-зле я взех. Леле, с цели 2-3 секунди закъснение. Ужас, айде, GG! Първа победа! Ето, Reputation Level 2. Да. Мале, да, супер много пари бе, 6000, а сме само 3 човека. Това представи си, ако сме повече хора, колко ще ни даде. И да, много RP. Видя ли? Enter with Sasa Control. И тест трак с приятели. Enter with other players. Нямам с приятели. Я да видим как стана Сатуи. То ми ще трябва да сме в една сесия. Да, ама тук е за тежки дрифтачки. Аз съм с джипа, бъд. Тук могат да се направят много яки писти, човек. Еми, моите, ако има малко повече мощност, по принцип е добре за дрифтове, ама... Ама тук може да събираме всички! И да си правим някакви предизвикателства. Да бе. Еми хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. В следващият епизод вече започваме с... Тунинг предизвикателствата на новите автомобили. А както ви казах, ако искате да ги видите възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, да се абонирате, ако не сте се вече. И разбира се, да оставите по един коментар с това. Кой нов автомобил желаете да тунинговам първи? Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!